Оле, бой. Да. Владе! Пред топката! По-напред се! Ай, види дясно малко! Е, са бели, бе. Десна пред много! Така, ориентирай се в тях, има човек! Няма шот, не за друго шот. Въпросът е, че ти игрички не мога да задържиш толкова много хора на това игричка. 6 човека. 6 е идеално. Един по-малко, да, поне. Защото това са много хора. Гласувахме, да. Аз съм се гласувал за нищо. Общо е, виж вие колко хора се събираме. Закон намаление на такса. И то пак имате всички руки, но няма. Бяха и те. Тука 5 човека, чахме като хокей. Хокей на съгласен съм, да хора някакви имат. Една усеща, що може да човек на 13. Той сега, докато свикне, аз все още имам 3 години след това страшно. Айде сега! Още вади, като набира като барбата. Продължава да ми е сложно тази врата за снимане. Ето е документирано, че Ради тича. Браво! Хайде! Ай! вратата, Милене! Ина, снимаш ли това? Снимам. Милене, това по-ще ти опусна, човек. С другия ръб! Борете, ме! Напред! Педерас. Побръщай се! Така му кажи и на глупса. Това не чумя. Сега ще не дъне. Хора, в другата врата тази не мога да я снимам. Махай я! Махай я! Брат, какво така е да те, няма нищо. За пред камерата? Тук не се играе така, разбираш, тук е много хора, не може да се подкрепени хора. Или трябва да се открадне, или напред да се овладее и да се направи. Няма човек с тебе там. Тук всяка игричка, 3 метра от вратата, това е гол. Тук е. Надясно инициатива. Оранжев е това! Чакай, пустиш и вижда. Напред. Само И в напред. център, и цел много си да мечта. Къде е позиция? Десния! По един само. Ицо с тебе, Ицо на къс. Кой с нея? Уле. А? Ще ме взема, ево седи. Браво, Радо! Така. Това на Ради му е втората добра изява за 14. Айде. Кои са тия приказки, снимам аз. Са 4-те изгонвани. Така най-добре играхме като вариант. Това трябва да се сложи. Не, едно победа. Може да ние с това идваме за Да не е... че съм чувствал вишели. Не, да не мачкаме ръга, защото е безинтересно. Това е първенството. Срещай го! Няма
Няма ферплей. Ясно, айде. Центъра. Тя е наша, за кой? Нещо ще вземе вратар. Ще е вземе. Шута! Пак му дай го. Какъв шут той директно не може. Пак му дай на ицето, да върне на него. Искам му дай, какво? Екстра, бе. Милен трябваше само да беше карта. Аз сигурно това ще замина. Гаранция. Кой е с него? Се не обръща! Наша! Айде бягай напред, бе! Как? Ей! Много ли сте уморени, че Мисля да направим някакви реформи в състава. Няма ли кажем направи? Махам. Това е по-ветивно. Фърли! Сам си! Кой е, Нолен? Чак, махвам. Да, на вас стана 4 на 5. Ай, никой не го среща! Ей! Да се кара най-добре.